Забравете идеята, че мотоциклетите са само за млади хора с стоманени гърбове. Ако сте на 60, 70 или имате онова неудържимо 80-годишно настроение, 2026 ви очаква на две колела. Днес не говорим за машини, които изискват жертви, а за инженерство, което отдава почит на вашия комфорт. Ниски седалки, които се усещат като прегръдка, интуитивно управление и технологии, които работят за вас. Тук започва обратното броене на 16 мотоциклета, които не само уважават вашето преживяване, но и го празнуват с всеки километър. Нека започнем с номер 13. Номер 13. Honda CTX 700/NET 750 UKI DST. Срещали ли сте някога мотоциклет, който не се опитва да ви впечатли с шум, сила на звука или блестящ хром? Това е Honda CTX 700. Той не реве, не се гордее. Просто се появява и прави живота ви невероятно лесен. Този мотоциклет е създаден с мисъл за зрелия ездач. Ниска седалка, предни стъпенки, спокойна ергономичност и толкова плавно возене, че сякаш Honda е взела любимия ви футьойл и е сложила колела върху него. Това, което го прави наистина специален обаче, е под капака, или по-скоро под капака на резервоара. CTT X700 се задвижва от 670 кубиков паралелен, двуцилиндров двигател, настроен да осигури спокойно, но вдъхновяващо увереност возене. А ако изберете версията с трансмисия с двоен съединител DCT, можете да преминете на напълно автоматичен режим. Без съединител, без превключване на предавките, без суетене, просто завъртане и каране. И не става въпрос само за удобство. Той е практичен в реалния свят. Харчи гориво, сякаш е с ограничен бюджет, плъзга се по неравности, сякаш не съществуват и тежи по-малко от 227 кг, което прави управлението при ниска скорост истинско удоволствие. Можете лесно да стъпите и на двата крака, което означава, че няма да има повече неудобни падания на паркинга пред бандата мотористи, които се мотаят в закусвалнята. Ако има недостатък, то е, че стилът не е за всеки. Някои хора смятат, че прилича на кръстоска между космически скутер и круизър. Но ако ви е по-важна функционалността, отколкото блясъкът, и особено ако ставите ви имат силно мнение за високи седалки или повдигнати стъпенки, тази машина е откровение. CTX 700 е за мотоциклетиста, който иска безкомпромисен комфорт и технологии, без чувство на неудовлетвореност. И като говорим за мотори без чувство на неудовлетвореност, има още един, който кара ретро-ентусиастите да заменят гаражните си съкровища с нещо, което предлага автентична винтидж душа без винтидж главоболията. Това е номер 12. Номер 12. Kawasaki WF 800. Ако някога сте си мечтали мотоциклетът ви да изглежда сякаш е излязъл директно от пощенска картичка от 60-те години на миналия век, но да се движи така, сякаш току-що е слязал от поточната линия през 2026 година, нека ви представя Kawasaki W800. Този звяр е като Rolling Stones сред мотоциклетите. Остарява с неоспорима грация, краде сърцата, както го направи в първия ден и някак си е по-стилен от всичко, което кара по-младото поколение. На пръв поглед изглежда като класически британски мотоциклет. Хромирани кълници, кръгли фарове, удължен резервоар, високо кормило. Но не се заблуждавайте. Kawasaki тайно е напълнила тази вечна красота с модерни инженерни решения. Тя е толкова плавна, че бихте се заклели, че е телепатична. 800 се задвижва от 773 кубиков въздушно охлаждан, вертикален двуцилиндров двигател. И нека бъдем ясни, той не се опитва да чупи никакви рекорди за скорост. Това, което предлага, е грациозна, целенасочена мощност, идеална за тези, които искат да се движат със собствено темпо и да изглеждат добре, докато го правят. Карането е толкова спокойно, че бихте си помислили,
че моторът ви нашепва да поемете по живописния маршрут всеки път. Той има ниска 78 см седалка, плавна като масло реакция на газта и достатъчно вибрации, за да ви напомнят, че тази машина има душа. Нямате FT екрани, няма режими на каране, няма сложни бутони. Колоездачите натрупват над 300 000 км с тези неща, докато по-показните приключенски мотори стоят в сервиза. Стигнахме до номер 11. Номер 11. Suzuki V-Strom 650. Има мотоциклети, създадени за скорост, други за красота. А след това е Suzuki V-Strom 650. Мотоциклет толкова надежден, толкова практичен и толкова невероятно универсален, че е мотоциклетният еквивалент на онзи надежден приятел, който винаги е ранобуден, носи кабели за запалване в багажника и носи закуски. Не е лъскав, не е шумен, но ще ви отведе през цялата страна по чакълест пряк път и все пак ще ви върне у дома на време за вечеря. А най-хубавото – няма да ви накара коленете да плачат по средата на пътуването. В сърцето на V-Strom е 640 и 5 кубиков V-Twin двигател. Но не позволявайте на този скромен размер да ви заблуди. Този двигател има характер. Той е отзивчив, копринено гладък и създаден да издържи на повечето членства в фитнес зала. Независимо дали пътувате из града или издълбавате планински завой, усещането за газта е надежно и предвидимо, никога грубо или рязко. Това, което наистина прави този мотоциклет мечтаната машина за възрастни хора, е неговият комфорт. Изправената позиция на каране се усеща естествено. Седалката е достатъчно мека за целодневни карания, а предното стъкло се справя добре с предпазването на устата ви от насекоми. Тя е достатъчно висока за добра видимост, но и достатъчно балансирана, за да не се усеща като борба на светофар. Понякога всичко, което сте си мислили, че ви е необходимо в един мотоциклет, се оказва всичко, което не ви е било необходимо. Това ни води до номер 10. Номер 10. Yamaha V-Star 250/Bolt. Не позволявайте на числото да ви заблуди. Yamaha V-Star 250 може да изглежда малък, но този круизър притежава повече индивидуалност на килограм от мотоциклети 2 пъти по-големи от него. Това е вид машина, която ви намига от другата страна на гаража, сякаш казва: качвайте се, нека се повозим бавно и да изглеждаме добре, докато сме тук. Това е един от най-подходящите за начинаещи и възрастни мотоциклети. И не защото е играчка, а защото е нисък, лек, класически и спокоен. Това е свещеният грал за всеки, който иска готиния стил на круизър, без постоянната борба на всеки светофар. Задвижван от 249 кубиков V-образен двигател с въздушно охлаждане, V-Star 250 не се опитва да ви впечатли с мощност. Вместо това, той шепне комфорт и предсказуемост като любим чифт стари дънки. Реакцията на газта е плавна, а звукът на ауспуха е изненадващо дълбок за мотоциклет с такъв размер. Има вида и звука на истински круизър, но без изтощителното тегло. Седалката е само на 68 см от земята, което означава, че качването, слизането и поставянето на двата крака е толкова лесно, колкото дишането, дори ако коленете ви се оплакват от години. Но ако мислите, че това е само загрявка, изчакайте да видите 9 машини, които предефинират какво означава да пътуваш интелигентно. Веднага след тази кратка почивка, навлизаме в царството на живите легенди, лукса на колела и технологиите, които сякаш са от 2030 година. Защото това, което следва, не е просто списък. Това е бъдещето на удоволствието от шофирането, предназначено за тези, които знаят, че най-доброто пътуване е това, на което се наслаждават на всеки завой, всяка права, всяко вдишване. Номер 9. BMW R 1250 RT. Ако мотоциклетите носеха костюми и вратовръзки, BMW R 1250 SEAT щеше да носи смокинг по поръчка, да отпива двойно еспресо, докато поддържа 140 км в час с соната на Бах, свиреща от висококачествените му високоговорители. Това не е просто туристически мотоциклет.
Това е подвижен луксозен апартамент с достатъчно технологии, за да засрами висок клас електрически автомобил. В сърцето на тази машина е емблематичният боксерен двигател на BMW, сега с 1254 кубически сантиметра и неговата технология ShiftCam. Казано по-просто, това означава, че двигателят се настройва сам, докато карате, оптимизирайки разпределителния вал, за да осигури по-плавен въртящ момент, завидна икономия на гориво и плавност на мощността, която ще ви накара за момент да забравите, че сте на две колела. Завъртате газта и няма потрепване или силно ръмжене. Той се плъзга, кадифено гладък, като кораб, плаващ по спокойни води. Този мотоциклет е създаден за пътешествениците на дълги разстояния, особено за тези, на които им е писнало от болки в гърба, вибрации на кормилото и философията на строгостта. Защитата от вятър е просто феноменална. Но веднъж потегли, той се трансформира в изненадващо пъргав мотоциклет за своите размери и конструкция. А сега нека сменим континента. Защото докато немските инженери усъвършенстват върховния туристически мотоциклет, другаде те разкриват легенда, вдъхват и модерност и създават икона, която кара пористите да се усмихват, а новаците да безмълвят. Номер 8. Indian Scout. Представете си Марлон Брандо в Дивият, но с АБ. С спирачки, контрол на сцеплението и впръскване на горивото, толкова прецизно, че дори хирург не би могъл да го подобри. Това е наследство. Това е Indian Scout. Това е дълъг, нисък отрязък от американската мечта, който реве като гръмотевична буря в равнините, но се вози с плъвността на винилова плоча на Франк Синатра. Този мотоциклет е чиста нагласа и абсолютен комфорт, опаковани в звяр с вечна красота. Неговият течно охлаждан 1133 кубиков V-образен двигател освобождава изумителните 100 конски сили. Но не се бойте, това не е неопитомено диво животно. Подаването на мощност е толкова изискано, толкова прогресивно, че сякаш мотоциклетът знае, че ставите ви са отвъд точката на резки движения. Завъртате газта и потегляте. Бързо, стабилно и с усмивка от ухо до ухо. Височината на седалката е само 65 см, което го поставя сред най-ниските круизъри на пазара. Перфектен за тези, които искат да стъпят здраво с двата крака на земята на всеки светофар. А що се отнася до управлението, за круизър той е изненадващо пъргав. Благодарение на много леката рамка от лят алуминий, не влачите този велосипед през завоите, накланяте го плавно. На магистралата вятърът ще гали раменете ви, но за мнозина това е част от автентичното преживяване. Ако обаче търсите преживяване, при което технологията не е просто допълнение, а самият двигател на комфорта, където велосипедът мисли и действа вместо вас, тогава трябва да знаете това, което мнозина наричат върха. Числото 7. Номер 7. Honda Goldwing DCT/Tour. Това не е мотоциклет. Това е 5-звезден хотел на колела, океански лайнер, който разсича асфалт. Honda Goldwing Tour DCT е това, което се случва, когато един мотоциклет отиде в колеж, получи докторска степен по комфорт и реши, че е твърде зрял за смазване на вериги и превключване на предавки. Нека поговорим за мощност, защото този луксозен дворец се движи много. Goldwing се задвижва от 1833 кубиков 6-цилиндров боксерен двигател, който мърка като луксозен автомобил, но осигурява достатъчно въртящ момент, за да тегли малка планета. А във версията DKT напълно забравяте за превключването на предавки. Той е по-плавен от балада за Синатра и по-умен от половината джаджи в дома ви. За технологично грамотния възрастен човек това е детска площадка. Пълна интеграция с Apple CarPlay и Android Auto, вграден GPS, електрическо предно стъкло, отопляема седалка и дръжки, електрически заден ход и дори режим на ходене, който ви позволява да движите мотора напред и назад с темпо на ходене с натискането на един бутон, като каубой от 21 век. Свят обитаван от мотоциклет, който от години е най-добре пазената тайна на онези, които поглъщат километри с елегантност и непоколебима надежност. Числото 6. Номер 6. Yamaha
FJR 1300. ЕСЕ. Унищожителят на дълги разстояния. Поглъщачът на магистрали. Това не е просто мотоциклет. Това е звяр, който поглъща километри, облечен в безупречно спортно туристично облекло. В продължение на 2 десетилетия Yamaha FJR 1300 ESTS е тайното оръжие на пътуващите на дълги разстояния, които отказват да правят компромис между мощност, комфорт и характеристики. Под тази остра, класическа карусерия се крие 1298 кубиков редови 4-цилиндров двигател, известен с копринено-плавното си подаване на въртящ момент и най-вече с безупречната си надежност. Но нека поговорим за това, което го прави бижу за опитния мотоциклетист. Електронно регулируемо задно окачване с натискане на бутон. Електрическо предно стъкло, което се издига като крепостна стена срещу вятъра. Круиз контрол, защото китките ви заслужават почивка. Задвижване с вал. Забравете за поддръжката и регулирането на веригата за винаги. Интегрирани странични куфари като стандарт, готови за път за всеки момент. Ергономичността е чудо на баланса. Леко сте наклонени напред, но същевременно поддържани в позиция, която съчетава контрола на спортен мотоциклет с комфорта на туристическа машина. Гасовият дросел е плавен, реакцията незабавна. И този външен вид, по средата между мощност и елегантност, продължава да привлича възхитени погледи. Ахилесовата му пета е теглото му, близо 290 кг, което се забелязва при бавни маневри. И определено не е мотоциклет за начинаещи. Но какво ще стане, ако идеалното ви пътуване ви отведе извън пътя? Ами ако копнеете за комфорт, който не ви обвързва с главния път, тогава погледът ви трябва да се насочи към икона, която е предефинирала какво означава да си достъпен приключенски мотоциклет. Номер 5. Номер 5. Harley-Davidson Street Glide /Road King Special. Сега говорим за двуколесна институция. Не просто мотоциклет, а частица от американската култура, еволюирала, за да поглези съвременния мотоциклетист. Harley-Davidson Street Glide и особено Road King Special с адаптивното си окачване наистина са усвоили това изкуство. Вече не става въпрос само за безпогрешния звук на 1754 кубиковия Milwaukee 8V Twin, а за това как този звук ви кара да се чувствате в продължение на 500 мили за един ден. Позицията при каране е спокойна, класическа, с крака напред и вдигнати ръце, но седалката предлага прекрасна лумбална опора, а новата полуактивна система за окачване, опционална или стандартна в зависимост от модела, постоянно чете пътя, изглаждайки несъвършенствата на асфалта по начин, за който Харлиите от миналото можеха само да мечтаят. Това е балон на спокойствието. Предното стъкло крило на прилеп на Street Glide предлага отлична защита и помещава сензорна информационно-развлекателна система с навигация и висококачествен звук. Това е мотоциклетът за тези, които искат да се потопят в безкрайни пътища с перфектния саундтрак и сигурността, че всяка спирка ще бъде събитие, място за среща. Тежък е, много тежък, а управлението му при ниски скорости изисква уважение. Цената му е висока, но това, което купувате, не е просто превозно средство. Това е членство в начин на живот, чувство за принадлежност и машина, която със своите багажници и гигантски резервоар за гориво ви казва, че никоя дестинация не е твърде далеч. Ако обаче идеята за принадлежност към клуб не ви привлича толкова, колкото проправянето на собствен път, има британски производител, който е събрал духа на приключението в мотоциклет, който изглежда създаден по поръчка за тези, които ценят елегантността пред здравината. Стигаме до номер 4. Номер 4. Triumph Tiger 900 GT GT Pro. Triumph Tiger 900 GT е британският отговор с нотка изтънченост на въпроса какво да карате, когато искате да направите всичко и да го направите добре. Това не е най-високият или най-екстремният приключенски мотоциклет и точно за това е брилянтен за зрелия ездач. Неговият 888 кубиков трицилиндров двигател е бижу, пълен с характер, с неповторим звук
и широко, достъпно разпределение на въртящия момент, което ви задвижва плавно от ниски обороти. Позицията на каране е ключът към неговата магия. Седите изправени с отлична гледка към пътя, но краката ви не са толкова изпънати, колкото на гигантски приключенски мотоциклет, образувайки по-удобен ъгъл за бедрата и коленете ви. Седалката е регулируема по височина, а формата й улеснява поставянето на краката ви на земята. Във версията GT Pro полуактивното окачване регулира амортисьорите за милисекунди, превръщайки неравния път в плавно возене. Той има круиз контрол, множество режими на каране, отопляеми ръкохватки и впечатляващ TFT арматурно табло. Той е пъргав, лек за своя клас и ви дава увереност да направите отклонение по чакълест път, без гърбът ви да ви напомня на следващия ден, защо не е било толкова добра идея. Tiger 900 GT е за изискания пътешественик, който вижда приключението не като екстремно предизвикателство, а като свободата да избере всеки път, независимо от състоянието му, и да се наслади на самото пътуване. Но какво ще стане, ако предпочитате вашето приключение да има италиански усет и напълно уникален пулс? Пулс, който можете да усетите в самото шаси. Това ни довежда до номер 3. Номер 3. Moto Guzzi FI85 TT Travel. Moto Guzzi FI 85 TT е в собствена лига. В свят на мотоциклети, които сякаш са изляти от един и същ кълъп, това е поема на две колела. Двигателят му е напречно разположен, с въздушно охлаждане 850 и 3 кубични сантиметра V-Twin, който е с характер и звук чисто италиански. Вибрацията, която предава, е органична, жизнена, никога не е натрапчива, като мъркането на голяма котка. А уникалната му архитектура го прави изключително тесен и лесен за управление при ниски скорости. Версията Travel се предлага с всичко необходимо. Странични куфари, предпазни барове, предпазител на двигателя и по-високо предно стъкло. Позицията при каране е изправена и естествена, седалката е широка и удобна, и въпреки че не е най-мощният мотоциклет в своя клас, характерът му и способността му да се справя с всякакъв тип път го правят душевен спътник при пътуване. Той няма най-сложната електроника или най-мощния двигател, но това, което предлага, е автентичност, неповторим стил и връзка между ездача и машината, която много високотехнологични мотоциклети са загубили. Това е за тези, които търсят пътешествие, а не числата в спецификацията. Това е мотоциклет, който ви кара да се насладите на ритъма, пейзажа, звука на двигателя му. Философия, която, доведена до крайност по отношение на технологии и производителност, води до една от най-способните машини, създавани някога. Номер 2. Номер 2. Ducati Multistrada. В F2/. 4. S. Ducati Multistrada. В FI2. S е може би най-интелигентният и адаптивен мотоциклет, достъпен за опитния мотоциклетист, който изисква най-доброто. Не говорим само за мощност, въпреки че неговият 1127 кубиков V-образен двигател, заимстван от Panigale, е превъзходен. Говорим за неговия електронен мозък. Полуактивната система за окачване. Skyhook на Ducati е чудо, което буквално елиминира несъвършенствата на пътната настилка, създавайки повърхност за каране, толкова стабилна и гладка, че не се поддава на логиката. Добавете към това адаптивен круиз контрол, който поддържа безопасна дистанция от автомобила отпред, аварийно спиране, контрол на завиването при потегляне и арматурно табло, което изглежда сякаш принадлежи на изтребител. Позицията при каране е изправена, но спортна, предлагайки пълен контрол без умора. V2 е по-управляем и по-лек от по-големия си брат V4 и за по-голямата част от мотоциклетистите това е повече от достатъчно. Това е велосипедът, който ви позволява да се качите на открит път, да атакувате криволичещ планински път с хирургическа прецизност и след това да се впуснете в черен път. Всичко това в един и същи ден, без тялото ви да плаща цената. Технологичен е, да, но тази технология има една единствена цел – да ви служи.
да елиминира стреса, да увеличи безопасността и да увеличи максимално удоволствието. Скъп е и поддръжката му е на най-високо ниво, но без съмнение е една от най-завършените и възнаграждаващи машини, които можете да карате. И с това стигнахме до края на пътя номер 1. Но ето един обрат. Защото най-добрият не винаги е най-технологично напредналият или най-мощният. Понякога най-добрият е този, който отговаря на най-простия въпрос. Кой велосипед ще ме кара да се усмихвам всеки път, когато го видя, всеки път, когато го карам, независимо къде отивам? Номер 1. Kawasaki Eliminator 500 срещу Honda Rebel 1110. И ето го, голямото разкритие. Но няма да ви дадем само един мотор, ще ви дадем два. Защото номер 1 не е модел, а концепция. Върховното удовлетворение от карането на две колела за зрелия ездач и се предлага в два перфектни варианта. Първият вариант – Kawasaki Eliminator 500. Това е чиста същност. Това е моторът, който е забравил колко сложен е да бъде. С неоретро круизерски стил, който извиква просто забавление, плавен и достъпен 500 кубиков, паралелен двуцилиндров двигател и супер ниска седалка, която кани всеки, независимо от ръста, да се качи с абсолютна увереност. Той е лек, пъргав в града, със стил, който без усилие привлича погледите. Няма гигантски екрани или сложна електроника. Тайната му е елегантната простота и пълната достъпност. Това е перфектният мотор за някой, който казва «Искам да карам отново» или «Искам да се забавлявам, без да мисля за нищо друго». Това е чистото удоволствие от карането, без извинения. Вторият вкус – Honda Rebel 1110 CT. Това е интелигентната еволюция. Той приема непринудената осанка на круизър, инсталира внушителния 184 кубиков паралелен двигател с два цилиндъра от Africa Twin, с цялата му мощност и плавен въртящ момент и добавя майсторския ход – автоматичната трансмисия с двоен съединител DCT. Няма съединител, няма скорости. Само вие, дроселът, звукът на ауспуха и откритият път. Има режими на каране, контрол на сцеплението АБ. С спирачки и стил, който е едновременно модерен и класически. Седалката му също е ниска, но осанката му е по-голяма. Той е за тези, които искат спокойния стил на круизър с най-модерната технология в света, за тези, които искат мощност на една ръка разстояние, но без усилията да я управляват. Това е луксът на простотата, автоматизирана.